Добър ден, мили сънародници! Лука Велчов се казвам, председател на Българското дружество в Букурещ. Разбрах скоро, че между кандидатите за президент на Република България е и Пламен Орешарски, с когото неотдавна като министър-председател българите, живеещи в Букурещ, се срещнаха в познатия за всички нас хотел Капша и аз тогава напомних на президента Орешарски, че в този хотел 1876 година българите се събраха и заседаваха. Между решенията е и това, кого да предложат в бъдеще като министър-председател в ново създадено правителство на България. И казах тогава, че сега ние имаме честта да посрещнем днешния председател на българското правителство, господин Пламен Орешарски. Много бихме се радвали, ако господин Пламен Орешарски ще спечели. Ние от сърце ще поддържаме кандидатурата. Българите от Букурещ, и не само от Букурещ, и местностите, където има български граждани в Румъния, да подкрепят тази кандидатура, защото знаем и видяхме, че единственият ръководител на България, на правителството на България, който е посетил българите, живеещи в Румъния, и ни е обещал да ни подкрепи и за в бъдеще, да го подкрепим, за да му дадем възможност наистина и той да може да изпълни обещанията, направени преди 2 години. Смятам, че сега ще направи и други обещания. Надявам се, че и в България господин Пламен Орешарски ще бъде подкрепен и ще стане наистина българския президент. Да му честитим.